Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Моето изказване е във връзка с предложението, което е направено за изменение в § 1 и касаещо промени в чл. 17 от Закона за МВР, а именно създаването на точки 2 и 3, като в точка 2, ал. 4 след думата „редът“ се добавя „и условията“, и в ал. 5 изречение второ се заличава. Това касае един отдавна дискутиран въпрос, който е поставян нееднократно както в Комисия, така и при различни разговори между служителите на МВР и по-скоро служителите на Главна дирекция „Пожарна безопасност и защита на населението“, защото изменения в Закона, направени преди време, създаваха доста въпросителни и доста напрежение сред служителите, които би трябвало да осигуряват пожарната безопасност на населението. Аз общо взето съм се опитал да пресъздам в това предложение с колегите исканията на служителите в Министерството на вътрешните работи, именно да има по-адекватен ред при осъществяване на тяхната работа. Именно поради тази причина сме поискали да се добави и думата „условията“ в този текст. Не знам защо колегите не го възприеха във Вътрешна комисия на второ четене. Беше редно това нещо да се случи, тъй като е нормално министърът на вътрешните работи да определя условията на работа на тези групи служители. Един друг спорен текст, който ние предлагаме да отпадне и който служителите го искат, е именно да отпадне този текст: населени места с население до 5000 души се допуска осъществяването на дейността и в екипи от двама души. Сами разбирате, че в такава обстановка, особено сега в такава сушова година и предни години имало и достатъчно случаи на бедствия и аварии, където такива малки екипи трудно биха могли да реагират. По тази причина ние се съобразихме с желанието на служителите в Министерството на вътрешните работи този текст да отпадне, за да могат да работят в по-големи екипи, т.е. от трима души и повече, но в такива населени, особено в по-малки населени места, където по различни причини се случват и пожари, случват се и бедствия. Аз ви призовавам действително да приемем този подход, да разберем исканията на служителите в Министерството на вътрешните работи и да им позволим това нещо да се случи, за да могат те да работят в наистина много по-безопасни условия на труд и съответно те да могат да договарят с министъра на вътрешните работи своите условията за своята работа, тъй като и в сегашните промени на закона не се дава такава възможност, а винаги до сега в преговорите е било оставено като мотив да не се договарят тези условия, тъй като в закона не е предвиден такъв ред. Именно по тази причина ние предложихме този текст и очаквам тук в залата да бъде подкрепено това нещо. Благодаря.